Йохра, какво става? Току-що набрах някакво яко клипче на Кевин Оуенс срещу Алистър Блак. Нека го видим да се покефи малко. Плей. Шейн Макмен коментира. Мисля, че не е забавно. Ай, къде е Кевин? Доволно съм мачкът. Как поскочи, човек? Удри-удри. Така да. Тук то чака стабилно, човек. Това го е доска. Шоуто свърши. Това беше много забавно. Определено. И колко... Ако ме харесало, може да хареса клипа, може да се абонира за канала и общо взето това беше яко, много яко. До скоро, хора! Чао!